Днес сме на инспекция да видим как върват строително-монтажните дейности по спортната зала, защото тук имаше забавяне от година и 2-3 месеца, в които нямахме финансиране от държавата. От март месец вече имаме отпуснато междинно плащане и продължаваме дейностите. Да изпълнени са доста от нещата, остава да се оправят заварките, където има, и този етап, за който да са отпуснати парите, трябва да затворим залата. Чакаме термопанелите да дойдат, да се сложи изолация, да се затвори и да се направи вертикалната планировка отвън. И вече като понапреднем с строителството, ще подготвяме новото, второто междинно плащане, да искаме останалата част от сумата, за да може да завършим залата. Това е многофункционална спортна зала. Най-вече я направихме заради клуба ни по волейбол, в който много деца тренират в момента и се представят на много добро, високо ниво. Капацитетът е 500 седящи места, което за Ихтиман си е предостатъчно. Може да се правят и малки мероприятия в залата, други състезания, тя че и за баскетбол, и за мини-футбол може да си да, и камбал. Трябва да кажем, че преди година или две, някъде не помня точно, но има решение на Общинския съвет, с което залата я преименувахме на спортна зала Димитър Златанов. Димитър Златанов, за тези хора, които не знаят, той е много изявен български волейболист и той е от Ихтиман. Той беше една от причините волейбола да се възроди и да се запалят толкова деца по този спорт. Когато държавата регулярно превежда парите, фирмата си изпълнява работата, но както кмета казал, около година и 2-3 месеца имахме забавяне в плащането. Това затруднява фирмата, защото тя трябва да спре да консервира обекта, след една година трябва наново да почне поръчки да се правят. Нали разбирате за какво става въпрос? Просто трудна работа, но ние се нагаждаме към финансирането от държавата и се опитваме максимално да работиме, когато имаме средства. По принцип, споразумението с регионалното развитие беше до края на тази година. Все пак дейностите не са забавени по вина на изпълнителя или по вина на общината. Така че държавата най-вероятно ще ни компенсира с това удължаване на срока, за да можем да си изпълним проектите качествено. До края на 2027 година залата да я въведем в експлоатация. Искам да кажа на хората, че и първо и да им благодаря за разбирането. И все пак, когато имаме отпуснати пари от държавата, не може с магическа пръчка на другия ден веднага всичко да почне да се слага и да е готово. Има срокове за доставки. Това са термопанели, които си трябва да се изработят. Имат си срок за доставка, който не беше никак малък. Мисля, че до 2-3 месеца беше доставката. Все пак има и други материали, които се заявяват и не могат да се закупят директно от склада и да почне веднага да се работи.